Според теб тренера ли трябва ли да остане? Аз знам, че ти не си от големите почитатели. Днеска направи очевидни грешки и той си ги признава. За мен лично, моето лично мнение, да, че той трябва да сходи. Просто той не успя да мотивира отбора по достатъчен начин. Да не говорим за грешките, които бяха направени. Най-елементарен пример. Не можеш да водиш с 4 точки в четвъртия гейм матч, който вече тръгва да се развива в твоя полза. Нали, първия гейм приемам, че не сме го играли. Нали, и да изкараш основният състезател Матей Казински да седне на пеките. За какво? Да се уморил на 26 годишен състезател, кой има се умор? Ние на времето играх мачове по 3 часа и половина.